първия сняг. Да. Кое си видял като лампичките? Ти като дойде. Като се пускам отдолу. Излезе от завоя, брат, направил се едно кавалерията дойде. На явката звънях, той Слави ми прати, Слави ми вика, сега ще мога да тръгна. Ние вече вървяхме пеша към долище Иван да наземи и той ми звъни. Какво става, аз сега мога да тръгна. 3 часа по-късно. Към не. Ти ме баери. Да караме с момчетата, брат, една баба те скочи пред мотора. Направо беше... Ма тъй ще си някой от вас да шиба, ли? Беше си направо с брадата да нашива. Това беше някаква недоволна. Да. Те, половината група беше минала по-рано явно. И тя чака. Тя, да, на стендбай такова. Аз си минал с томахавката. Карта капан. И вика, тя скочи пред мотора, дай пред моята. Тук му обяснявам на банката, че е много гадно, че се мъчиш да се качиш и в момента, в който успееш да се качиш, изведнъж получаваш супер много сцепление и тя те фърля пък извън пътя да излезеш. Тук някъде, ако ще... Такова. Вътре. Няма че сме. Съвсем. Вече ще окара. Не, ще пръскаш сега. Тупо? Също нещо като вчера. Прежде съм седнал от заедно, че ще минам с жена. Виждай. Вчера изчитахме на Бенамин да трънга. Пак много да прекалено много да наближиш. Биго, то как е застанал между колелата. Където и дървон. Не знам даже кое, къде, как, що. Да сляза аз да такова отвънка. Тя лебедката ти е пълна с вода. Банка е ти пред тебе? Кое? Не, голяма е. Ама цялата пластмаса пред ми. Дърво. Бате! Дълбоко е дълбоко. Това са 60 санта. Направо го сурка. Направи ма нещо списано в капота. И двете са в различна посока, брат. Касахме нещо на гумата, че трябва да на тези да стои.
Сега го дърпа назад само да. Ще скъса и нещо друго. Не, просто се върчи. Тя си ходи как си иска. Да. А колко? Оп, оп. Колко напред? Може да е номера. Ми от Байра насам. Точно май ще е добре един да тръгне в обратна посока да се обади за... Имам преди да дръпне джипа на Заря. И проблема е колко неща ще потроши още. Отново много маяк, че не се взех бутушите. In the jungle. Какво намерихме? Номера на джипарата. Един номер повече, един джип по-малко. Има подарък вътре. Има лимки. А как тук е паднал, брате? Я снимка за спомен. Тук се е откачил. Поне да не върти дори предната гума. Тя сега котва. Мале. Няма да стане само назадно. Аз тръгни съм целия в кал. Брат, той е като котва в момента той. Пробвай напред малко. А? Най-много и плоската да скъсаш. Напред може да тръгне. Ай сега дай назад. Излашка я. Да не ми снимаш. 50 стинки. Не сега вървеше, бе, брат. Пак назадно ли си? На всичко. Там не опира, бе. Аз гледам отдолу, никъде не отправя, брат. Дай да купим напред. Тя напред не може. Може? Аз гума, аз давам газ, тя не ще. Не знам колко е това. Тук е опирала преди. Тя ни трябва да го изкопаем 50 санта надолу да му е мини. Напред може да я вържим с лебедка, само да я преместим малко. Но кой ще постигнем? Да я засилим? То Ноик играе като котва. Тръгни или да бутам? Сега! Какво изправихме гумата? Това е глината. Да, знам. Пълен абсурд, сега да го изкопаем хора. Ралет само е. И то с сопа.
Този камък поне да извадим. Да не задере там. Оп. Бехиджа на нея голям Ама сега. не там сега. Сега ще се лъзне. Долу, ама ще въртим другата гума. Аз предната. Не знае, тук е тъпката да нема босиш. Може ли да баш върху мене? Не, толкова той е високо коловоза. Пак там. Пак там. Мина го камъка. На тигича камък. Пред дясно. Чакай! И полоската ли се скъса сега? Охо. Изпадаха ли железеите? Ние да оставим тук някой да изтегли от тук, брат. Знаеш кое е другото нещо, което ме притеснява? Че като извикаш някой да ти помогне да те изтеглиш, ако ти е много близък човек, ще да качиш и я изпъни назад и ще потроши половината неща. И това е така. Така? Не! Ей така. Задна лява буксува, въобще нищо не фаща. Задна лява. Буксува само. Нещо камък ли, сопа ли, кога да сложим? Не може заради предна дясна. Сега е навътре. Предна дясна, сега ти е обърната навътре и не може да дадеш напреде. Тя гумата тежи, брат, 50 кила. Оп. Само не падай в реката точно. Тя и сега цялата тежест е на предницата. Чакай. С лебедката. Аз мисля и аз. Тъпто е, че отзад няма лебедка. Да се теглим назаре. Дай! Чакай! Я опани леко. Аз съм
Оп, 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 оп. Само ти остава. Чай, че сега ще бъде окъпан. Най-вероятно. Пак на камък. Пак там. Пак камък. Курса по гранчарство не помогна. То ни минем ли този камък нататък е чисто? Пак на камъка. Де е бе този камък? Теглича. Теглича, давайте. Сега на теглича закотва. Между другото ще стане страшно по-проходима, ако са махне теглича. Страшно по-проходима, ако са махне теглича. Да, не, смисъл... Just saying. Теглича направо е... Направо е 10 цента навътре в земята. То ще го правиш там, не? Activities when you are stuck. Бой учи да търси да звъни на някой да дойде да го дръпне. И тук се забавляваме. Надявам то с моя спътната помощ да пачка. Не път на помощ ще намерим. Брат, ако не е то с моя детния район, а колко ще ни взема това? Стоянка. Най-малко. Той моето, ме притеснява повече. Не, ще се обади на мета, където ще дойдеш ще на такова, ама... този дет правиш транспортите в кинетика. Ще го видиш. Някак да, аз само с него работих. Пътна помощ има, да. И на мен ми прави цени и Данчо, другия, дето и той има транспорти и той има вече пътна помощ. И на него му се обадя. Не бе. Ама има и пред, брат, че гражданската ти на това бушчи, винетката, всичкото е пари са. Ти само да можеш да го караш, трябва да дадеш 5000 лева за документи. Да, технически преглед минават 2 пъти годишно. Да. Всички трябва да минават на 2 години веднъж. Психо ли бе? Да, вече не може да иде Б категория, пътна помощ не може да тази да си. Ама не бе, не е психото, не ти е на 2 години бе. На 5 е. Аз нали имам психо. Значи някои психта вече са... Ама не бе, той за таксиджия. Психото вече е forever. От коя година насам. По принцип това го има, ама това, което на мен ми казах, аз като си почнах С категория, като ми изкараха психото, там беше за таксиджия, мисля, че тогава беше на 2 години, но пак го направили на 5 години. Всичкото е на 5 години. Зависи
Това знам последно. Когато е валидно, става с безсрочно. Ма трябва да се го носиш. А обаче зависи за кои категории. Точно това Боби иска да каже, че сега примерно таксиджия, брат, не може да изкараш един път психо и да се бъгнеш на третата година и да почнеш да крадеш хора там, да ги отвличаш. Таксиметрови шофьори са за лудници. За разстрел са ти, брат. Там в Раднево, брат. Ама да изкажеш психо всъщност, какво значи? Да дадат жълтата книжка. Не бе, брат. Те ти дават някакви тестове, брат, и ти решаваш. Там и в крайна сметка отиваш и го даваш на този, дете ти е изкарал психото и той гледа и ако някъде е пропуснал, ти го попълва. И всички сме. И всички сте перфектни, няма никакви психични отклонения. Не, брат, те ще ме питат, искал ли си да се самоубиеш, аз ще кажа да, брат, Да. те ще ми дадат лиценз да карам такси, нали, да возя хора. Вовеки. Безсрочен. Еми, ти ще ги возиш. Да. Ама, можеш и последски да ги кажеш. По-скоро ще ги карам. Чуваме спасението. Наближава. Давай, Тоше. За около час го изкопа това. Около 2 лопати. Половин кубик, брат, съм направил тук. Да, това са не повече от 2 лопати. Половин кубик. Кубите е разбрал къде си. О! Червено, да. Тъмно някакво, черно, червено кафе. Има и номер отпреди. Това е за втори път на спасяване. А, това не са ли много тънки гуми, бе? Много тесни, в смисъл. Или то на нея не пречи. Един път извади хорда ван. Ари, бе. Той, брат, че се едно се разхожда. Welcome to the jungle. Трябваше да дойде вчера. Да ги нямаме тези проблеми. Да, отстрани има не. Бобя, дай на ръка. Това с какъв мотор е? 1.7. Ма не го е пипал. А как застава? Той от 1.7 до 1.7 има разлика. Да, и аз имах един със своя 1.7, 130 коня. А с какво ще я връзваме? Еми имам някакво шано въже. Етаж го скъсах. Сега ще мога. А що Боби не влезе вътре да дава малко газ нещо? Оп, изплъзва, чакай. Баш камъка пакаш. Чакай! Дай, нали има друго въже? Да вържим предната гума по някакъв начин прие. Предната гума удря там в един камък и направо... Трябва малко напреде. Сложихме една талпа отстрани на гумата да може да се качи на камъка.
Сега ще видим какво ще направи. Дали ще помогне въобще. Не, пак обърна гумата. Оп, излезе. Мале! Брат, ти трябва да тръгнеш назад. С Тошко измислихме да сложим талпата тук на гумата и да я носим. Идеално става! Давай газ, бе! Сега пак крие навътре. Не трябваше по-рязко газ да даде. Сега трябва да преместим талпата. Значи, ние бяхме ей тук, на 2 метра. Сега сме тук. Като цяло схемата с Тошко да носим денера беше успешна. 6 метра. Това с денера помогна до момента, в който вече денера стана излишен от коловоза. Ден първи от оцеляване на предела. Намерихме вода. Чуват се някакви диви форми на живот. Навярно от Орешак или от... как беше това село? Долище. Мислим да ги нападнем, да им вземем провизиите. Отиваме да намерим обхват. Някой да дойде да вземе Тошко, да отива при кучетата. Пък ние с Боби ще останем тук да вардим джипа, докато дойде помощ. Там са формите на живот. Дед бягат и играят. Няма да карате. Ако те закара, че е супер. Патрон сама и Боби. Слушай, не си много кален, брат. Чак на шапката си горе имаш на върха. Шапката е късно дела. И се лакал нещо. Толкова си зор, брат. Невероятно съм тъпал, бе. Че и бели да е, Василиче. Малко разбор на събитията. Помощта с нивата, която дойде, въобще не се оказа помощ. Трябваше да отиде да види дали ще могат да намерят резервни части, да ги сменим на място. Ще обърна телефона, че е по-лесно. Обаче пича замина и не се върна. Пък нямаме обхват, нямаме сигнал, нямаме нищо. Излязахме на пътя. И да, жена ми донесе някакви храни, закара Тошко до полигона да оправя кучетата. Пък ние с Боби оставахме тук да се мъчим с колата. Сега отиваме отново да търсим обхват, да може да се обадим на Тошко. Евентуално да донесе някакви инструменти. Ще се пробваме да направим шина от двете страни на кормилния накрайник, да може да го закрепим. И поне да стои в една позиция и да изкараме колата. Общо взето, това начака. Не бе. Чакаме Тошко да донесе инструменти и да почваме с ремонта. Една гризе нещо отзаде. Продължаваме. Така има двете страни. Не са посрете, бе. От двете страни няма какво им. Пак ли няма шапка, бе? Аз и яки нямам. Айде. Бе, аз съм голи си яки. Аз всичко. Но това толкова е 13 градуса. Брат, не сега като влезеш навътре. Ние сме тук. Че, колко излязохме тук с телефона? 7 часа. Минус един. По моя, по неговия един. Средно 0. Ама тека май се мъчил тук. Не, той нататък имаше. Брат, те децата тук бягат с някакви сопи-мопи и ние тук бедстваме. Си играят тук детската площадка на децата.
Не. Както казах, опитваме се в момента да свържем двата скъсани края на кормилния на краник с тел и някаква планка, която да води, да стане като водач. И общо взето съборим с времето, тъй като скоро е тъмно. Мислех честно, че лебедката е доста безсмислено нещо. В момента само тя е. Давай. Дай го е ремонтирахме, бе. Бах му майката. Работи за сега, брат. Не, бе. Върти. Върти са гумата. Не. Върти главно се върти. Няма, не се върти на нея Не посока. трябва да върти толкова много. Не върти въобще. Не. Брат, аз виждам, че като въртиш вулана... Етна, бе! Като въртиш вулана, се въртиш и гумата. Какво измайсторихме? Там колко са вода. Както виждате, вече е мега тъмно. Единия фар на Боби даже не свети. Еми, давай да видим кой Ми нямаме много избор, давай. Добре изглежда. Бавничко, не е много са сели. Локва не иска. Оп. Давай. Еки, дай на това. Това е реално. Дай. Държи се права, давай. Идеално е. Стой малко, стой. Добре изглежда. Да, държим, бе. Аз ти казвам, гаечния ключ е forever, my friend. Сурка са теглича ли са сурка? Няма, бе, то няма нищо. Давай. Дай, че сега теглича ще опре. Добре, че точно дърпа джипа. И 2 коловоза, давай. Давай. Тук е малко бе, че се скал, да това става сега. Ай! Право не виждам какво снимам вече. Дай, стига. Напред сам да излизам вече да си ходим. Не назад, толкова мачно, после е Писа са нашата схема обаче, да знаете. И бяхме там. Сега сме тука. Като цяло нямаше нужда много от ремонт, защото точно е за контрил. И сега ще караме така до края на света, както казва Тошко. Чакай, де да караш? Права ли? Еми не, ама пак е по-добре. Изправи още. Още. Стига.
Скъси. Скъса ли са? Да. Деба. Държи се тука. Дай. Оп, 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 оп. И при мен е равно, няма нищо назаре. Гледай какво става. Ден. Дай Бог, гаси навънка. Айде да си ходим. Той коловозата върти обаче това е... Готово, готово, да. Леко, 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 леко. Оп, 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 тук май... Излезе ли? Май пак излезе, да. Филна са доста. На пече ме да малко. Оп, оп, оп! Не, да, аз хапнах малко. Ух, майка ти и трънка. Стъпи, аз съм, значи, дет ми такова в устата и ти тем се гълташ. върша с ръката и тя ръката ми цялата вкара, направо съм пълничка. Ей, там падна. Боби, си минува. Какво направих аз? Това е твой телефон. Давай ляв, върти ляв. Оп. Леко надясно да го заклини само. Дай! Това е! Ай! Чакай! Телефона! Пак ще си виновен. Боби, малко ляв. Лек. Стига, давай. Май, колко е стъпък, братле. Чакай. Чакай да видим какво става. Дето ги влачи кълта и да идва. Ако бутам, Я мръдна. Владе, точно трябва да видиш. ляв! Ляв, бе. Да, точно. Дай обратно. Обратно. Това е! Чакай, Боби, чакай. Чакай, че телефона горе и турбичка. Дай ме турбичката в мен, ако искаш. Чао, вече... Не, дай ми да ще я пазя на Боби, ще му направя сувенир за... за 30-ти рожден ден ще му направя сувенир. Той нали е другата седмица? Кое? 30-ти рожден ден. Да. Видявам. Остави там, то ще утре, ждем ще вземем. Не, там падна. Този път падна. Добре, ама този път е на фона. Да стоит напред. Завой! Не, нагоре, както на пейса, като падна задни стъпен, Да. напред и... Там долу. Не, стой! Добре, защо се опитам да ритам шибаната гума, като тя тежи повече от нея? Ай, Боби, процедурата е, знаеш? Да, знаеш, че съм го пам. Но си беше официалния, да? Официалните обувки са. Ляв? Аз ляв. Да. Аз не виждам Давай. взе. Оп, чакай! Малко върни! Давай! Върти обратно. Въртиш ли, бе? Сега! Чакай, Боби, чакай.
Малко гъщица повече ще трябва, брат. Брат, смело и да падне, пак ще го слоем, давай. Сега се откачи. А, не. Ама не, откачено е, накосаме. Сколько да стане студено. Абе, я ти искаш ли моето, аз ми го нося. Дай, Боби, газ. Мардай, Оп, влезе май. ушибна се в коловоза. Дай. Дай. Давай, той коловозата вкарва в пътя. Не знам. Щом не е мръднало, силно се надявам. Брат, сигурно 40 метра мина. Чакай! Сега е леко берче нагоре, Боби. Това е тук гадното, дето заобикаляхме от през... Наследител ли ми е, бе? Не. Били си на война. Сега, давай назад. Ще трябва да я изсопчиш. Не мога да стигна до там, я ми фърли тояшката. Не виждам, да теглича и мен сама съмняват, че е теглича. Да е башиба, няма теглича. Много ли? Засилване или копаене? Засилване. Добре. Тошко, брат, не мога да караш да купай. Гледаш ли? Ванка, я ми свити само да видам това. Аз чакаш. Айде, лайче да проверите. Давам назаде. Айде. Бръс на газ, брат. Ти ми сети съвсем. Не. Чакай. Чакай. Отвори ли са пак? Да. Да си пак прекалено много. Да, има ли дърво нещо? Не, брат, нищо нямаш. Дай сопата, е. Откачи ли са? Не, минах ли? Не, че не трябваш да спираш въобще. Дай малко. Задните му буксуват сега. Нищо няма, брат. Кал, лайна. Да, брат. Откачи се сега вече. Оп, стойте! Успяхме да изкараме джипа на около 50 метра от кадито. Не, по-малко са. Толкова са 50 метра са. Няма 50. Ама пътя е равен, може да влезе пътна помощ. Отиваме да търсим интернет, където има пътна помощ. Свършим мястото на iPhone-а и не мога да снимам с iPhone-а, затова най-интересното няма да го видите. Ама, какво пък? Ще го видят от GoPro-то, бе. Сега ще видят от GoPro. Ще видят много малко час. Аз част от това снимах, ама общо взето това, което видяхте преди това е така, вече втори час. 10 метра оправяме, 10 метра оправяме, 10 метра оправяме. Трети час, бе. Аз дойдох преди 5. Дали, ама от 5 часа да кажем, ще движим 5 малко. Сега аз трябва да видя и кога ще хвана обхват, нали? Да. Тоест, направо на нас поляна, Боби. Аз там имах всичко. Коя беше тя обаче? С големия камък, дето седнахме да мислим. Ето тук, тя е тази с началото, е тук някъде. Не, бая напред. Не е ли последно и сега дето стояхме и чакахме, после преди да тръгнем за точката да го пресещам? Нямам идея. То в тълното всичко е различно вече. Ги камъните тук. тук вдясно е Това е. плета. Това е, тук сме. Не се усещам на цветя си краката. Аз нямам обхват си още обаче хора. Лявата половина на къста.
Бахме майката, качихме го. Не мога да повярвам направо. Успяхме на магия да го докараме тук до Каменар. В момента е 9 часа. Долу горе 12 часа. Малко по-малко от 12 часа, откакто закъсахме в гората на около километър от цивилизацията.